Браво! Този барабанчик е точно каквото ни трябваше. Добре дошъл, приятелю. Аз съм Каспар. Как се казваш? Аз съм Майкъл, барабанчикът. Ти си чудесен барабанчик. Аз съм Балтазар. Аз съм Мелхиор. Идваш точно на време, Майкъл. Мисля, че дайрето на Каспар ни водеше в посока, в която не искахме да отиваме. Мелхиор, дайрето ми трябваше да поведе на някъде, защото цимбалите ти ни въртяха в кръг. Започнах да се замайвам. Мисля, че музиката ви е красива. Благодаря, Майкъл. С твоя помощ подобрихме мелодията. Да, песента ни е почти готова. Кажете ми, господа, какво правят мъдреци като вас насред пустинята? Майкъл, ние сме поклонници, тръгнали на велико пътешествие. Пътуваме от изток много месеци в търсене на новия цар. Нов цар? Откъде знаете, че има нов цар? Звезда! Не просто звезда, Майкъл. Това е сигурен знак. Небесата ни казват къде да намерим новия цар. Трябва само да следваме звездата. Тя ще ни заведе при царя. А когато го намерим, ще му дадем дарове. И ще му изпеем новата песен. Ще ни помогнеш ли? Ще ми се да мога, но трябва да остана с господарите си от Рим. Може би и те ще дойдат да посетят новия цар. Надявам се. Радвам се, че ще има нов цар. Може би ще направи живота по-добър. Майкъл, новият цар ще направи целият свят по-добър. Той ще бъде най-великият водач на всички времена. Ще ми се да дойда с вас. Майкъл! Майкъл! Къде си? Господарят ми, ще тръгвам. Трябва да послушаш сърцето си, Майкъл. С Богом, приятелю! Имам чувството, че отново ще чуем барабана ти. Надявам се, с него нашата музика звучи като музика. С Богом, Майкъл. Ще се срещнем пак, приятелю. С Богом. Късмет. Майкъл! Хайде, хайде! Губиш ни времето. Имаме важна работа. Побързай, глупако! Мислих си за мъдреците, които срещнах предишната нощ, за песента, която изсвирихме, за ярката звезда и новината за новия цар. Какво му става? Няма право да е щастлив. Барабанчик, защо се усмихваш? Не ти е позволено. Съжалявам, господа. Снощи чух страхотна новина. Каква новина? Няма никаква новина. Ще се роди нов цар. Скоро и някъде наблизо. Наистина, нов цар? Да. Най-великият цар на света. Глупости. Има само един велик цар. И името му е Август Цезар. Най-добре е да запомниш това, барабанчико. Ти също, Тит. Да, разбира се, аз знам. Аве Цезар. Млъквай, глупаво момче! Никакви приказки за царе!
Нов цар ли? Нелепо! Идиотско! Смешно! Да? Смешно! Можеха да се смеят колкото искат, но аз знаех, че мъдреците казваха истината. Някъде наблизо щеше да се роди нов цар. Велик цар, който ще помогне на цялото човечество и дори на прост роб като мен.